Здравейте, V-Box! Днес ще ви покажа геймплей на Gang Wars. И тук с мен е Нико 50 Cent. Това е той, Камбоджа. И започваме. Мога да отива да вземе знаме първо от нашата база. Играта може да се изтегляте от Steam. Самата игра си е от Steam. Free to play. Да. Ето един. Опа, чай, че тук не... О, ето би го. Тук не съм сигурен къде отиваме, ма... Да, върни си по-добре. С Space Аз съм за тебе, ще те прикарам. Опа! Ето към. Да знаеш, че с Space може да се превърташ. Да, О, какво? О, извинявам се за лага, но изведнъж ми лагна и някой ме постреля. след се опитвам да това Аз... Добре, няма значение. Опитвай се да вземем противниковото знаме. Има един човек, който не си. Пак ме убиха. Не съм много добър в играта, но все пак съм нов. В момента те гледам. Почна ли? Гледам времето само. Добре, те са 6 минути. Аз съм до нашето знаме в момента тук. Идвам, ето. Да бе, ела. Виждаш ли? Да, аз те Да, виждам. ето. Как? Няма значение. Оха, някой ме стреля отзад. Ето ги, тук са. Кетни. Ела ето където е сама зад кутията. Зад кутията, те там са двама. Уби го. Браво. Всъщност аз ли го убих? Както бе. Уби, аз ти си ми даде 3 точки. Аз Добре. ти мога да ми даде 3 точки. Всъщност сега къде отиваме? Да знаеш как се скача? Не се скача. Може да бягаш по-бързо и в смисъл да се слайдваш, те с спейса. Видях един през прозореца. Не, той само мина. Набелязаха ме. Малко тук фриран. Ета. Тя е тук отзаде. Пресна фрирана. Как се бяга по-бързо? Чакай, влез вътре, с шифта. Thanks. Не. Зад тебе, мене ме убиха. Ето, сега ще убия. Ето. Убиха ли те? Аз се убих. Аз те гледам в момента. Тук ще убих, ето е. Пак казвам, ако имате предложения за игри, да правим геймплейове на различни игри, пишете ми на лично или в коментарите. Видях един от тях. Какво? Бих му хедшота няколко пъти. Пак поглеждам времето. Так му идвам зад тебе и тебе те убиват. Чули се къде са ни киловете? Ето киловете. 2 кила съм направил. Не, извинявай, 3 кила съм направил, ти си направил 2 кила. Да. Чай, тук малко ще кампя. Чай, се цели с... Как се справиш? Горе-долу. 19 пъти съм убили, 2 съм убил аз. Ето те. Тук долу стрелях един. Ела бързо. Тук взимат знамето. Ето го убил. Взимат ми знамето. Убил го. Вземи нашето знаме. Чакай, ще го взема. Готов. Ето. И на мен ми даде точно тук, знаеш. 10. Май си ги подарихме. Отзад нас. Няма значение, вече умрях. Аз. Тук е тази, където гледам, има базука. Като
на АПБ. Rocket Launcher, най-доброто оръжие тук. Да. Така. Виждам нашето знаме. Убили я? Не, ама сме равни килове. Идва, зад теб. О, дабъл кил. Дали ще има трипъл кил? Не, няма да има. Само пак да погледна времето. Може би